става футболни? Събрали сме се отново заради вас с един безупречен и незабравим герой от нашия влог, от нашия канал на Футболен мозък. И това е небезизвестният бивш съдия. Извинявам се, но този състезател не ми хареса, за това получава, нали така, първо предупреждение. Оги Младенов, също така известен като брата на Божинката. Но днеска вече аз не съм съдия, а ще бъда играч! В играта съм! Значи, Виса, давам ти една минута да кажеш всичко, което искаш да кажеш в този влог, да адресираш към когото решиш. Добре, искам първо да благодаря на майка ми и на баща ми. Благодаря на тях, аз нямаше стигна тук. Също така искам да благодаря и на себе си, защото съм мега игрок. Не, шегувам се. Не е така. 2000 years later. В свободното си време аз съм също така и небезизвестния фристайлър, MC Ожи Колч. Мисля, че това да замая. Днес ще играем, но този път няма да играем на незабравима игра, на която аз винаги губя. Днеска може и да спечеля, най-после. Yes. Но не е сигурно, той обича да губи, така че... Не. Обяснява ви набързо правилата на играта, която ще играем днес. Клипа е в YouTube и е на канала Top 10 Sports. Става въпрос за игра, в която се използват само флаговете на страните на играчите от определен отбор. 11 флагът и трябва да познаеш кой е отбора. Да речем, Слави има само българи. Славия, купата. И така. Ще ме бие след малко, ама това зад кадър няма проблем. То това няма проблем. Сега съм много тежък. Мачкай, дигай рейтинга на това предаване! Дигай го! Целта е да познаем кой отбор е това. Имаме по 20 секунди за всеки отбор. Започваме първия. Италия, Бразилия. Ювентус. Ювентус. Да. Форца. Аааа! 1-0. Освен ти дам малко хендикап, ако искаш. Да, ако дай ми. Се чувстваш, да. Не е във форма достатъчно. Не е във формалата. Остаса. Това е Байерн. Варда. 2-0, така ли? Да. Яко. Стягай се, може си махнеш цаките, ако ще ти е бъде. Да, май ще ги махам вече. Служи си другите. Загрей очите, искам бърза мисъл от тебе. Така е, така малко. Вата, на 0 ли ще ме биеш, скандал? На момиче. Готов ли си? Не. 3, 2, 1, 3, 2. Не, спокойно. Съръточен ли си? Не. Манчестър Юнайтед. Добре, тук е. Yes! А как Хинкс, бе? Да, казах Юнайтед. Футболни, коментирайте дали тази точка беше спорна или заслужена за Оги, но два ме ти трябва да кажеш Манчестър, може ли да е Сити? Можеше, да, така е грешка. Прав си. 2-1. Поне взех точка, вече съм спокоен. Е, да падна точката си е точка, поне съм капо. Реал Мадрид! Е, аз бях прав. Тук е Хикс май. Стига, мръсник! Хуар Хикс. Ей, много лъжи и мажи, да последваше лъжи и мажи, за да... Това не е Реал Мадрид, само ти кажа. Не. Не бе. А не е Реал. Не е Реал. Барсел. Аааа! Верно, да! Поне разбрах, че не е Реал Мадрид, първи се сети. Така, шампиона. Да, но и двамата се изложихме като кифо. Да. Е, това е ПСЖ, 100%. Това е ПСЖ, да. 3-1. Виж, Барса не можехме да познаем, това е доста сложно. Барса тази ли познахме? 3-1. 3-1, да. Как е настроението? Миньорно. Миньорно. Аз съм от Перник. Ливърпул. Да. Бате... Поводея. 4-1. А той това...
А то си има такива подсказки. Да, имаш и отдолу подсказки, а там 18 times Premier League. Да, сега го видях. Ако искаш по тях познавай, ако ти е по-разно. Аз като видях знамето на Египет и е ясно, че е Сала. Няма кой да е. Рома. Рома. Да. Шполдея. Пет. Няма шанс да бия. Еба ти кефа. Май се вършва да бъда пак съдия. Играй за феновете. За феновете ще игра за база. Аз играх красив футбол като Арсенал. Не ме дресува победите. Не мога с това мочилата и шапката. Не върви така, не върви. Аз съм нормален, мате. Добре, аз го знам този отбор, но ще ти дам 10 секунди ти да го познаеш. Вчера не знам. Готов ли си? Да. 5, 4, не, 3, не знам. Лайпциг. Да, Лайпциг. Яко. Това гледал клипа и сам е бодалка. Не е вярно, Полсен и Тимо Вернер са напред. Дания и Германия. Е, така малко сложно. Наполи. Как Наполи, да? Не, са Наполи. А не, Севилия? Да, Севилия ще играе. Yes. Бържам се играта, 5 на 2, мачкай бе! Свалих очилата и шапката и... 6, ама не виж. 5 бе, как ще е 6? Например, взех 5. Да. Добре, 6 на 2. Карай. Евертон. Да. Ти какво се сети? От Турчия. От Турчия, от Дженк. Дженк Тусун. Дженк Тусун, да. Колко 7-2? О, много гана резултат. 7-2 е резултат. Сапис Ниси Оптимум. Какво ли означава това? Have no idea. Трябва да проверим. Боласи още ли е там? Да. Той локът не е там вече. All National Team. Той е Борнебо. Това ще го играем ли? Е, ще го играем, продължаваме ли? Продължаваме. Испания. Кой е национален бор? Испания. Да, Испания. 7 на 3. 7 на 3, да. Браво. Мерси. Може си кваш. Така ли? Продължаваме, драги зрители, ще го смачкам. На националите мога издравния, имам шанс. Мислим на 3, да. Но сме съръточени обаче. Давай, музиката е много яка. Давай. Германия. Мерси. 7 на 4. Свали ги, какво да ви кажа? В играта само. Така, 7 на 4. Това ще има следващия. Мога стане 7 на 5. А стане въртележка, не ще обаче. Франция. Е, стига бе, бате. Франция. Да, подобава е това. 7 на 5. Ма усещам драматичен обрат. Няма как да стане. Взимам още една и вече си лягаш. Португалия? Да. Да, щях да го кажа. 7 на 6. Да, и зрители не знам, но... Обрата се пече. Трябваше и малко време да се съсредоточа, свалих шапката, очилата и както виждате всичко е на лице вече. Няма седаме лесно. Белгия.
Мерси. Сем на сем. Да. Е, добре, как на клубните беше така трагедия, на националите ги познаваш за една секунда? Не знам, еми стратотих се явно. Аз ли се разсея? Какво става? Е, но... Явно си повярвай. Бяха мега лесни. А, бе, те са ми супер лесни, не знам що. И просива. Не. Не. А. Хърватия. Ведрен чурлука отзад Локо Москва. Ой, де бе! Верно е. Манджата е там, в дясно, в ляво е Перишич. Да. Напред е Калиниш, зад него е Модрич. 8 на 7 ми стана. Тук му издебна лошо. 8 на 7. Германия? Не, не казвам на тях. Швейцария. Штефан Лихштайнер на десния бек. Швейцария ли е? Сигурен ли си? Абсолютно сигурен съм. Няма, то няма друг десен бек в Ювентус, който да е национал. Поне доколкото аз си мисля. Да, Швейцария на 9 на 7. Мале, какво става? Да сламете пак от чулата, нещо се обърнат нещата. Сега кой си повярва, бе? Сега се разплача. Полша! Аз бях първи. Не знам. Хикс е това, хикс е. Аз бях първи, бе. Според мен го казахме едно време, но... Не е вярно. Това въобще не е вярно. Да. Как се ретира? По врата, бе. Пошли едни веднага. И по Левандо. Изчезни, да. Изчезни. Изцяло изчезни. Помогна и Легия. Трима играчи от Легия. Полски отбор. Макар че е мой прочета имената Маджински и Едриджик и Пачдан. Това е Колумбия. Да. Е сега Хикс е или? Не Хикс, не. Браво. Така ли? Египет. Мерси. Египет ли е? Да. Хегази и такова. Едни и това и... 10-8. Да. По наши сметки може да бъркам. Мога бъркам. Ще на баш ви излиза резултат, да. Така че... Салах. Но вода. Вода и трепера, въобще взето. Той спечели игра! Но не беше... Победа, първи триумф в футболен мозък. Беше ми драго. Благодаря, беше ми на мен драго, много приятно страшен изкарване. Страшен късметлия. Както винаги, разбира се, да, само с късмет побеждам. Да, ми, вижте, той ми поведе и щях да го обърна, но лови. Но беше драматична битка. Да. Новината е, че от скоро може да очаквате клипове като този в канала на Футболен мозък, където ще може да играете, да виждате флаговете на футболиста и да познаете кой е този отбор, или пък обратното да виждате клубовете и да познавате кой е националният отбор. Така че клиповете ще са правени лично от мен и ще се надявам да ви донесат много удоволствие, като ги играете с приятели, съученици, гаджета, бащи, братя, който решите, всеки футболен мозък. Така че знаете какво да правите, лайк, subscribe, skype и тем подобни. Всичко трябва да бъде само футболен мозък. Instagram, Facebook страница за моя човек Део. Пращайте този клип на приятели, давайте ги зарибяваме по новата игра, която ще влиза в канала. Шервайте, сабскрайвайте тук долу, цъкате палчето за един лайк на клипа, ако не харесва това палче, това палче горе. Значи тук долу това палче. Горе. Ще видим скоро в да. I never put you down, but I never really know just where to find you.